Тази история е дълбоко лична. Тя е за хората от моя род. За събитията, които разтърсиха живота на дедите ми и ги промениха завинаги. Живота и смъртта ли ще правим политика, господин генерал? Гробовете станаха повече от нивите. Разрешете да напусна. Дойдоха си! Дойдоха! Пия за вас, дето се борите да промените света. Пораснала си. Едвам те познах. Внимавай. Пази се от това, което може да донесе нещастие на всички ни. Това, което е станало в София, няма да позволя да се случи тук. Леко. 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 Искам да съм с теб. Не мога да ви пусна, оставете ме. И с доброто и с лошото животът има смисъл. Викайте Йордан и Тодор. Оплаши ги, после им дай надежда и всичко останало ще ти дадат те. Няма да се срамя през целия ни град! Стой далеч от сега. Ще го убият. Ще има един брат по-малко.